Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA, където отново ни предстои тунинг за любителите на Мерцедес, защото отново имаме Мерцедес за тунинг. И то не кой да е, а Мерцедес SLR 2009 година. Една наистина доста добре изглеждаща кола. Само като я видях в играта, казах си вау! Направили са я брутално. Нека я поръчаме и след това да си пробваме късмета на колелото. Заредил съм отново банката с пари, като имаме почти 4 милиона. Оказа се обаче, че колата не е чак толкова скъпа. И струва скромните 2,1 милиона. Погледнете само! За жалост, ния няма предложена в класическият и сив цвят. И ще я поръчам в ето такъв, който мисля, че е черен. Така, купуваме в агенцията и чакаме колата да пристигне. А през това време, нека въртнем колелото и да видим дали ще си спечелим още една кола. Често казано, предпочитам пари. Да видим. Раз, два, три, няма да бъде кола. Всъщност има шанс да бъде кола. Не дрехи, не дрехи, не! Уж, да бъс. Това звучи ужасно. Ние имаме 370 000 в чипове, така че нека си ги обменим в пари. Здравей, госпожице. Сега, това ще отнеме малко време, разбира се. Ето така. Давай, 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 давай. Опала. Готово. Трейднах ги всичките. И имаме 2 милиона. Докато чакаме колата, искам да ви напомня, че на 2 септември излиза влогът от Англия в влог канала. Така че за всички, които не са се абонирали за него, могат да отидат и да го направят. Линк към него ще открите долу в описанието. А разбира се, ако сте нови и в този канал, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, ако искате още тунинг на коли, не забравяйте да пръснете лайк бутона, а колата пристигна и направо отивам към гаража и да я тунинговам. В играта се казва Benefactor SM722. Но това няма никакво значение, след като знаем коя е колата и ръла. Доста добро влизане в гаража. Ама то наистина си влезе. Не съм натискал нищо много странно. Искам да видя само колко дълга ще се я издокарали. Оу! Ето я! Брей! Наистина, предницата е гигантска. Уля-ля! И това е било черно, а не сиво. Мърка! Както вече разбрахте, колата е двуместна. Отстрани изглежда наистина доста странно. Седалката е доста висока и все едно сме излязли от колата. Също така, както ви казах предният път, ще ви казвам и информация за колите преди да ги тунинговаме. Та тази кола тежи 1500 кг и разполага с 5 степенна скорост на кутия. Нямам идея защо е толкова малко. Максималната скорост спрямо играта са 99 мили в час. Или 160 км. Но според тестове, максималната и скорост са 123 мили в час или 197 км в час. О, и нещо много важно. Да я тестваме от 0 до 100. И да видим километража и вътре как изглежда. Еми... Окей, личи си, че автоматик. Това е много яко. Не знам от кога са започнали да добавят такива скоростни лостове. Километражът е в километри, защото вдигнах 120. Ами... Значи горе-долу мога да го оцеля колко е от 0 до 100. Ама пак не се вижда. Нищо да е живи и здрави. Не ми интересува чак толкова много. А, и нещо друго, което забравих да спомена. Колата е със задно предаване. Ще започна първо с ливаритата, защото има доста готини и искам да се водя по тях за определянето на цвета. Така че малко по-изчанчено ще започнем този път. Така, нека разгледаме. Черна линия, червена линия, бяло с бяла задница, синьо с жълто, черно с оранжево. Това е някакво спортно. Още едно такова не ми харесва. Уля-ля. Тук имам много яка идея, ако мога да променя тези два цвята, но ще видим. Това тук също не е зле. И остане това, което да ви кажа често май ми харесва най-много.
слагаме него. И сега отиваме на цветовете. Като много се надявам да мога да променя и двата цвята, така. Задният мога. Мога да го направя и да не си личи. И да бъде цялата синя. Като мисля, че това ще бъде по-добрият вариант. Че аз исках да променя и предната част. Да съчетая по-добре комбинацията, обаче не стана. За жалост. Мога да променя и вътре интериора. Черно или бяло по-скоро. Те са си универсални цветове. Черно, черно. Ето такова. Добре. Еми, с външността на колата сме готови. За първи път може би мога да кажа, че обикновените джанти не ми харесват и може би ще намеря по-добри. Така, броните. Да видим предната броня. Speed Bumper. Тази ми харесва. Тази също ми харесва. Така. То почти няма разлика. Само това отпред, където добавят. Ама това отпред не ми харесва чак толкова, затова добавям ето тази. Задна броня. Така. Добре. Този отново е някакъв скоростен, карбонов. По дефолт си ето така. Това ми изглежда много голямо. И ще добавя ето тази. Така. След което отиваме на двигател, тунинг на макс. Ауспуси. По принцип са два малки, имаме един голям, два такива. Това ми прилича като на... Чакайте. Не ви ли прилича като... дупката за зареждане на телефона ви? Като C-Type. Много странно. Това пък е още по-странно. Ауспусите отпред. То като е кабрио, знаете ли какво ще ме направи? Ще ме усмърди целия. Така, един голям. Така. Капака. Тези ги качваме горе. Това ми прилича на Трансформърс. Двете очи. И носа или устата, не знам. По-скоро ето така за момента. С това повдигнатото отпред. Не знам. Много ми го повдига. По-скоро без него. Ето така. Клаксона няма да го пипаме. Светлините, ксенонови разбира се. Неони няма да добавяме. Номера. Мога да го направя син и цялата кола да бъде в синьо. Ама черен е по-тозарски. Ето така. Вече сме пребоядисали. Имаме аксесуари за ето това. Две отделни са по-добре. Ужас. Запазваме си оригинална колата така. Сплитъра отпред. Да видим как ще го направим. За момент ето това ми харесва. Със сигурност ще има и такава изгъзица отстрани. Не, нямаше, вау. Добре, еми добавяме ето този. Така ми допада. Скъртовете отстрани. Това тук добавя и тези линии и този трети цвят, което нещо не ми харесва. Това накрая винаги го има на всяка кола. Нямам идея защо. Чакайте, че много се чудя. Ето така. Има го, но си е с цвета от колата. И така е без него. Така е с него. Има си разликата, така че добре сме. Спойлер! Често казано, надявам се да има хубави спойлери. Оу! Този ми харесва. Сега ще дойде някакъв голям, нали? Абе, не знам защо, но и този ми харесва. Нека го сложим него. Окачването сваляме най-долу. Трансмисия. Разбира се, състезателна. Турбинка и нещо, което ще ме затрудни най-много в момента. Джантите. Тук трябват някакви топ джанти. Мисля си за ето тези или тези, ако се боядисат, ще бъдат много добре. О, тези тук ще бъдат пак още по-добре. Така, нека ги взема тях.
Чисто черни, разбира се. Или пък... Не, синьото стои отвратително. Чисто черни. Няма да им слагам надписи. Ето така и това е. Готови сме по колата. Искам само да я отворя капака, да видя как е отдолу. И да видя колко неща по нея мога да отворя. Така. Отваряме. Блюп. Изглежда много добре. Багажникът е мъничък, ама... Това все пак е спортна кола. Капа... Ти на кой кола да ще буташ, бе? Какво стана? И на всичкото отгоре полиция ме подгони. Невероятно. Минус две врати, минус багажник. И скоро и капака предполагам ще замине. Добре, нека наистина щупим това капак, за да видим как изглежда двигателя отдолу. Че иначе не се вижда хубаво. Айде, щупи се. Щупи се, бе! А, разгеле. Уляла. Добре. Под капака е наистина впечатляваща. Тревата минава през него. Брутално! Невероятен Мерседес! Заслужаваше си да дам 3 милиона за него някъде. Колата стои във въздуха. Ама напълно във въздуха. Постарали са се от Rockstar. Все пак са добавили нова кола. Ами хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се автомобилът да ви е харесал и как го направих. Следващият път съм ви подготвил една още по-брутална за мен кола, защото за всички, които знаят коя ми е любимата марка, горе-долу ще имат, предполагам, и някаква идея какъв може да бъде автомобилът. Може да напишете долу в коментарите. А разбира се, ако искате още тунинки, възможно най-скоро да го гледате. Не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!